Това беше едно изпълнено с емоции лято, в което бягахме от топлината в пещери, скачахме от скали и готвихме морски тарове. Научихме се и на много покрай ремонта. Как да разбиваме стени, какви кабели са необходими за различни части от дома и най-вече на търпение. Гледахме залези от различни локации, смяхме се с приятели и работихме много усилено за мечтите си. Сега, когато лятото отминава, е време да забавим ход, да посрещнем есента. За мен тя е времето, в което да се върна отново към себе си. Имах нуждата да се освободи от старото, което не ми помага и ме задържа, и да го заменя с нови идеи, свеж поглед, и по този начин се озовах в Бедуин. Това е първият ми ретрит изобщо. Като цяло много се вълнувах да дойда тук, но и в същото време ми се искаше да не си поставям никакви очаквания за това какво ще представлява преживяването. Защото обикновено създам ли си очаквания, почвам ли да се представям, това ще се случи по този начин или ще се почувствам по този начин, винаги оставам разочарована. Каквото и да ми се иска, преди нещо ново в живота ми да си представя как ще се случи то, гледам да не го правя. И съм доста приятно изненадана. За първи път идвам и в Бедуин като цяло. И е... вау! Наистина много красиво създадено местенце и много ми харесва, че продължава да се добавят и нови неща. Най-вече ми харесва това, че всичко е създадено от камък, дърво и метал. И стъкло. Изцяло естествени материали. Събитието се състоеше от 2 йога практики, сутрин и вечер, а през останалото време имахме индивидуални срещи с нутрициолог и астролог, а вечер имахме общи срещи. Даже утре имаме специална лекция за фазите на Луната и как да използваме фазите за наша полза. Трети, когато беше, така изпратихме лятото и започна есента, есеното равноденствие. Сега това пълнолуние наистина завършва един цикъл, в който е време да се освободим от всичко старо, от всичко ненужно, от всичко, което ни пречи, за да продължим напред. И всъщност темите, които поставя това пълнолуние, са свързани с Овен и Възни. И тази ос, която е свързана с аз и другите, аз и моите взаимоотношения. Тоест, кога трябва да правим компромис в името на връзката и кога трябва да отстояваме себе си и да поставяме ясни граници. Направихме си лунен ритуал, в който написахме на един лист неща, които вече не ни служат. И после заедно ги хвърляхме в огъня, което беше много освобождаващо. Пробвайте го преди да го осъдите. Наистина много ми хареса. Като билките са мента и... Магданоз. Магданоз, благодаря. Мирише много свежичко. Както вътре също в Бугура има каперси, има златни смокини, стафиди. Аз имам голяма нужда да се запозная с нови хора. Всеки от тях вдъхна нова гледна точка в мен и също така ми помогнаха по някакъв начин. Доста разчупих егото си, според мен, защото то някакси не ми позволява да снимам през хора. Още първия ден се почувствах някакси неловко, че отваря камера, че въобще снимам. Свикнах си да снимам сама без никой около мен или покрай най-близки хора. Когато имаш непознати хора, срещу които искаш да снимаш,
хората си мислят, някакво ще се помислят за това, че снимам. И минават поредица такъв тип мисли, но много си иска да спра да ги мисля тези неща. Толкова много. Предизвиках се и да влезна в реката. По това време тя вече е доста по-студена, но абсолютно всеки път, когато влизам в студена вода, нещо ме спира. Почвам да се съмнявам, сама да се възпирам. И казвам, не, защо го правиш изобщо? Но ако надмогна този момент и също влезна, се освобождавам тотално. Много по-лесно е, отколкото съм си представила. И влезнеш ли веднъж, дори можеш да си седиш доста дълго време. Не знам дали вече и вие не се размечтахте, но определено в мен се създаде една мечта да заживея на едно място в планината, където сутрин да се ходя сред птички, всеки ден да се къпя в ръката, да пия чай от тук-що набрани билки, да украсявам масата с цветя, вечер да прекарвам времето си около огъня, да хапвам хубава храна и да се движа всеки ден. Със сигурност тази мечта ще я подхранвам и лека по лека ще вървя към това да я осъществя. Но кой знае? Ще видим какво ми предстои в живота. Благодаря ви, че гледахте и до следващата седмица.